Тези необичайни картини, подредени в галерия Финес, са събрани по един човеколюбив повод. Нека да започнем оттам, тъй като всъщност те продължават да канят за контакт с тях, за да направят посетителите един добър жест. Тези картини ги наричам късчета Вселена. И посланията, които пише към тях, са онова, което тя иска да ни каже. А са правени специално повечето от тях за Криси. Криси Недялкова, в помощ на Криси. И аз съм много благодарна на галерия Финес, че отвори специално пространство, отвори сърцето си, за да приюти тези картини и да покани всички. Зрители, посетители, малки и големи, кой с каквото може да помогне на Криси. Не е нужно да си купувате моите мацаници, както аз ги наричам, правени с пръсти. Можете да прочетете само посланията към тях, те са и към вас. Можете, има кутия, в която петаче от сърце, казвам аз, или банковата сметка е на разположение на всеки, който иска да я види. В сайта juliabankova.com, в фейсбук страницата на галерия Финес. Нашето огромно желание да се подкрепи Криси, едно прекрасно момиче, което е учител на всички нас по вяра и любов в живота, да се подкрепи в нейните стъпки. Като аз искам да подчертая факта, че нито Криси, нито нейното семейство са ни молили за помощ, защото това са едни много специални хора. Всъщност, те винаги са на разположение на всички нас, защото и майка, и баща ѝ са доброволци в Планинска спасителна служба в Самоков, и това са хората, които като закъсаме в планината, всъщност се притичват, дори не си казват имената. Въобще не ни занимават с това, че вкъщи има едно момиче, което не е толкова лесно, колкото ние се придвижваме на две патерици, а всъщност винаги са обърнати към обществото за това да помогнат. И сега е момента, според мен, пък ние да помогнем, да подпомогнем по някакъв начин с обичта си, с добрата си дума, просто с присъствието си, защото за тях това също е много важно. Криси в двете й операции, които биха и помогнали тя да стъпи малко по-стабилно на земята, малко по-лесно да придвижва патериците към своето пътешествие към върха, защото Криси е човека, когато аз срещнах в първото си изкачване на Мусала, когато, както казват, си настъпваш езика от умора, а пък тя на гърба на баща си с патеричките, спокойно, така както би трябвало. Стигна до Мусала. Тя стигна до Мусала и го прави всяка година. И миналото лято вече сама се придвижваше много бавничко. Тя замята първо едната патерица, едното краче, след това другата патерица, друго краче. Но всъщност в това тя е големия учител на философията на живота за всички нас. Защото не оплаквайки се, а винаги усмихвайки се, винаги успокоявайки ме, като ми каже: няма проблеми, Юле, не се притеснявай. И моята ценностна система много бързичко се пренарежда. И аз си казвам: чакай, я забави малко темпото. Я пробвай ти с тези крачки да стигнеш там за тъгъла. Или по-скоро да тръгнеш навътре към себе си. И всъщност това е, което научих от Криси ежедневно в срещите си с нея. Ежедневно уча моите пък клиенти в арт-терапевтичното пространство, тъй като аз съм арт-терапевт. Много бавно да вървим към себе си. На това ме научи Криси, защото при всяка среща с нея лично аз се променям. Аз не съм същата. Тази усмивка, тези сини очи, това излъчване на една много силна, както аз казвам, на стария дух, мъдростта на това дете, а и на всички. Има много деца като нея, просто трябва да се вгледаме в очите им, да ги чуем. Те са много простички послания, но ние някак си загубихме връзката, възможността да ги чуваме. А тези деца и новите деца, както аз ги наричам, те идват с посланието да
чуем първо вътре в нас самите какво има, защото се оказва, че не е толкова лесно. След това малко от малко да извадим тези неща, които притежаваме, защото освен защитите си, имаме такива съкровища в нас. Криси и децата, като не ежедневно ги вадят по много прост начин. Хайде, тръгваме, отиваме да свирим на пиано. Искаш ли да ти свира нещо, ще ти стане ежедневието малко по-весело. Тоест, простичките неща в ежедневието ни през очите на тези деца и на Криси. За това е изложбата. Разкажи ми повече за това, кое води в създаването на такива картини. Емоцията, усещането, че трябва по някакъв начин да я излееш на платното, или това е по някакъв начин изкушението на определена техника, на определен начин на изразяване? Преди много години, аз ти благодаря за този въпрос, защото не съм си го задавала. И сега ти ще ме накараш да навляза аз в себе си, нещо, което пък моите клиенти правят в арт-терапевтичното пространство. Преди много години аз рисувах. След това хвърлих папката и казах, не, аз никога повече няма да рисувам, защото бях от семейство на художници и всички мислиха, че дядо ми, който беше скулптор, ми прави работите с глина, или леля ми, която беше график, рисува моите работи. Аз изключително много се разгневих и повече от 20 кусор, 30 години не докоснах молив, четка, бои. И сега, когато се случи така, че аз живея втори живот, дойде един момент, в който за части от секундата осъзнах, че всичко, което съм потискала през годините, багрите, словата, възможността да помагам на хората по един или по друг начин, дори ще се обърне срещу мен. И след като успях, благодарение на много хора, да се изправя на крака, сега с пълни шепи раздавам това, което мога. Това мога, това правя. Рисувам с пръсти. Тези картини много често моите клиенти в ателието арт-терапевтичното пространство Николай Шмиргела си намират своите къщета, които им помагат да се чувстват по-добре. Често си тръгват с картините. Намират си в словата посланието към тях самите, към тяхната душичка, формулите за това как да продължат в ежедневието си, и това ме прави изключително щастлива. А гледаш ли понякога картините, които вече си нарисувала, или емоцията, която ги родила, по някакъв начин вече ги откъсва от теб? Много често даже когато ги подредихме, така стана ми като малко дете. Детето в мен се зарадва и каза: "Yes! Аз ли съм го направила това?" И да, емоцията е много силна. Изкуството е емоция, но какво от това? Емоцията е тази, която заврежда, но всеки един от нас е проводник на нещо. Един прави хляб и го прави с любов и нарича, друг прави водопровод, така че да не ни се наводнят къщите, и това го прави щастлив. Трети реди слова, четвърти прави картини, пети е майка, шести се грижи за огромно семейство. Всеки идва със своята задача по някакъв начин хем да си научи уроците тук на земята, да изучи живота като творчество, хем да подпомогне другите. За мен това е жизнена философия. Живота като творчество, човека като творец, онова, което е горе и долу. И на това учи и децата си, че ние сътворяваме ежедневието си. Дали ще направя такива картини или ще умеся хляб вкъщи, за мен това е едно и също.